Имате повече от 100 причини да я гледате, да я слушате и да я обожавате. Преди дни тя обаче добави към всички тях още няколко. Нова песен, ново турне, няколко номинации за наградите на БГ Радио и всичко това на фона на две малки деца, които я чакат с нетърпение вкъщи. Мария Илиева е тук да ни разкаже за всичко това. Здравей! Добро утро! От много време вървиш в музиката, от много години. На какъв етап от твоя път те намираме в момента? На много хубаво място. Спокойна съм, щастлива, озарена, обичана, вдъхновена и всичко се случва в един много хубав баланс. Сигурно хората си се питат как е възможно един човек да е толкова активен като артист, защото ние те виждаме и от телевизионния екран. Знаем, че планираш турне, че имаш нова песен, очаквате една много, много важна визита и в Виена. И всичко това с две малки деца, които съм сигурна, че за тях всичко това не е толкова важно, колкото това да си имат време с мама. Как успяваш да постигнеш този баланс? Успявам. Аз мисля, че жените сме магьосници в тая посока и сме с супер сили да правим наистина чудеса и да намираме в всеки един момент най-доброто решение и баланс в света. Те дори сега са тук с мен. Ние много обичаме да сме заедно цялото семейство и си ходим така навсякъде. Имаме си това усещане, че прекарваме, споделяме време в всички цялата динамика и диапазон на нещата, които ни се случват в живота. И това за мен е щастие. Справям се и поздравявам всички жени, които успяват наистина да управляват добре кариерата си от една страна, от друга страна да бъдат пълноценни и майки, и любими, и да намират време и за себе си, за да се чувстват добре, да изглеждат добре. Това е наистина възхитително. Ние сме свикнали да го приемаме като дадено, защото то се случва, но аз често си го спомням и често обичам да споменавам и да поздравявам всички тези супер жени. Трябва ли обаче някой да помага, за да може човек да се справи с всичко това? Или добрата организация в дъното на нещата? Ами, разбира се, добрата организация дава добра основа. След това идват естествено близките хора. Аз имам изключително добре партниращ ми любим. И той много се грижи за това, аз да имам спокойствие в критичните моменти и децата да са обгрижени. Същевременно той има страшно много ангажимент и също е голям жунглер с това, но се справя перфектно. И имаме, разбира се, и нашите прекрасни баби, които се включват с помощ от време на време, но като цяло ние се справяме сами. И ние добре. Знам, че съвсем скоро тръгваш на турне, твоето лятно турне, за което ще искам да си поговорим и тук с теб, и че твоите деца ще бъдат с теб на това турне. Те идват ли на концертите или просто те се забавляват по свой начин във всички прекрасни места, които се очаква да обиколиш? Те идват, поддържат ме, знаят ми всички песни и от време на време позаспиват. Нормално. На целият този шум, нали, така децибели, мощен звук, те си спят сладко. Но това е според мен съдбата на всяко дете на артист. И понеже и моята е била такава, защото моите родители са класически музиканти, аз намирам едно особено очарование и мисля, че това възпитава свобода на духа и умение да общуваш свободно, спокойно с различни хора, да не се чувстваш некомфортно в нестандартна среда, и това помага за развитието на личността, според мен. Имала ли си ти, как да кажа, тревоги от това, че виждайки сцената, виждайки те, виждайки тази любов, която идва към теб, всички твои почитатели, те ще искат да вървят след теб по този път, който, да, неговия вид е прекрасен отстрани, но отвътре ние знаем, че не е толкова лесно, особено сега. Аз ще ги насърчавам във всяка посока, която предизвиква любознателност от тях. Не си представям, че ще станат музиканти. Може би, защото аз знам колко е тежко това и ми се ще малко по-подредено и спокойно да живеят. Освен това, несигурността, която съпътства една артистична професия и зверското посвещение денонощно, което изисква една такава професия, е много в огромни количества. И затова, естествено, че аз много искам те да имат отношение към музиката. Много искам, ако са достатъчно музикални, да свират на пиано, примерно, защото мисля, че това развива и мисълта и помага за бъдещото развитие изобщо, като пространствено усещане, като координация, мозък, крайници изобщо. Нали, така в тая посока много хубаво се отразява свиране на един инструмент, понеже аз съм свирала на пиано, мисля, че ако те имат тия данни, ще ги насърча.
Критици ли са те и първите слушатели на твоето творчество? Сега твоята нова песен "100 причини", на тях ли я пускаш първо, на твоя любим или на твоите хора, които доверяваш в музиката? Как върви подредбата на критиците първо в на твоя живот? Първо на тях. Аз съм забелязала, че децата имат супер вярна, спонтанна реакция. И когато Александър, защото София, тя още е маничка, тя сега ще стане на 3, но Александър вече има вкус, има отношение, може да 6, нали, анализира, той на 6 стана сега. И той ми каза: "Мамо, това много ми харесва. Мамо, защо не сложиш еди коя си дума тук в текста, примерно, дава идеи." Много е горд, че в песента ми с Миро, "Ако утре няма днес", той има голям принос да изпеем "Обичам те". А има ли такъв принос наистина? Има, да, той даде наистина. Окуражи ни да използваме това словосъчетание. Но той живее с това щастие, живее с музиката и двамата всъщност. Знаят ми песните наизуст. Сега София много се развихря с припева на 100 причини. И това ме прави щастлива, защото това са ми най-важните, най-скъпите хора. Ако те се радват на това, което правя, значи всичко е наред. Приемат ли те в този твой сценичен вид, в мама Мария, която обаче е на сцената с различна коса, с различен грим, с различни рокли? Малката сигурно много се впечатлява, ако съди по моите момичета. Много, да. Тя напоследък обаче много обича, като сляза в сцената, да ми каже: "Мамо, много хубаво пееш." Това така нещо разтопява сърцето. Те знаят, понеже с това са израснали, за тях това е естествено. Да съм с грим, с коса, с прическа в телевизионно студио на сцена, и те да са до мен, и да имат добра дисциплина, и да знаят какви са правилата в такива ситуации. Така че според мен не правят някакви резки такива контрасти, недоумение да има, да будят тия контрасти, когато ме видят съвсем вкъщи и на сцена. Знам, че новата ти песен, освен, разбира се, критиците на най-високо ниво, които са вкъщи и по-скоро тук наблизо и ни гледат, знам, че тя е създадена много бързо на фона на това колко сигурно време отнема да направи човек едно толкова хубаво парче. Как стана този път? Как така само за ден и половина? Ами така, такъв беше формата, защото се случи в рамките на един от лагерите за писане на музика, така се казва, Songwriting Camp, в който се събират различни творци и пробват да създадат нещо. Моя огромен късмет беше, че заедно с Прея и Мартин Кливланд, който е един страхотен скандинавски продуцент, намерихме обща енергия, обща мотивация да вървим в тая посока, в която е песента. Някак много леко тръгна всичко и аз харесах тази песен още по време на създаването и взех решение, че това ще е следващия ми сингъл. Ние с Прея се смяхме, докато мислихме текст, музика, че, защото така тръгна, че това е математическата песен. Mm-hmm. И всъщност не се казва 100 причини, а е 200 причини, защото 100 умножено по 2, нали така. И имаше много хубав и хумор, и заряд по време на този процес. И въпреки, че за кратко време направихме, изпълнихме това време със съдържание. По-различна ли е Мария Илиева и в тази песен, и във всичко, което сега планираш за напред? Знам, че артистите в днешно време не им се позволява, не им се дава времето да стоят и да правят това, което са правили винаги. Все трябва да има нещо ново, било то визуално, било то технически, било то в стила музика, който правят. Ти как усещаш този натиск от новото време? Еми, шеметно живеем, да. Истерична е динамиката, което не мисля, че е особено полезно, но това е общата вълна. Съобразявам се с това, доколкото на мен ми е комфортно. Мога да си позволя този лукс след толкова години вече. И вече при мен неща не се случват на всяка цена, с някакво безобразно бързане, претупване, защото просто гоним някакви срокове. Аз искам всичко да е супер, да съм спокойна и удовлетворена от резултата. И мисля, че това се харесва и на моята публика. Проблем ли е това на младите хора, които те първа тръгват по този път, че трябва да направят твърде много компромиси с себе си, за да могат да спечелят вниманието и след това със спокойствие да правят това, което правиш ти, а именно да правят това, което искат и в това, което вярват? Мисля, че пътя на всеки начинаещ е свързан с много стрес, с много лишения, с много такава категорична дисциплина и постоянство в поведението. И когато въпросният начинаещ артист. И не само артист, той във всяка посока, така, но сега в случая в контекст на това. Когато той усети, че е направил една стабилна база под краката си, тогава може да си позволи
малко да отпусне, малко да забави, да се грижи малко повече за себе си, да мисли за странични, извън мощното развитие, което предполага едно начало неща. Просто са различни условията, при които творим. Но и по мое време беше доста стресиращо и времеемко и трудоемко да направиш едно солидно начало. Кажи ми, това турне, което стартира на 21 юни, нали така? В Стара Загора. Как избра къде, как избра пред кого точно искаш този път да се появиш това лято? И ще бъде ли по-различно това, което твоите зрители, твоите почитатели ще видят там от това, което са виждали от теб до този момент? Винаги е различно. Аз сега го кръстих 100 причини и с това си пожелах наистина да имаме много повече от 100, за да продължаваме да се виждаме, защото тази връзка и този обмен на енергия толкова години вече е взаимно зареждащ. Аз съм много щастлива, че публиката ми дава шанс да, по този начин да общуваме. И щастлива и благодарна. Миналата година направих най-голямото ми турне, като брой места, брой български градове. То беше 14 града. На 14 сцени в България. И беше много емоционално, защото стигнах до най-малки кътчета на България. И такова щастие живях. Аз нямах очаквания създадени, защото не съм била там с музиката си. Или е било много отдавна. Нали, по този начин ние сме с огромен екип, с тирове техника, с 10 души на сцена, още 20, които се грижат за това всичко да е наред. Нали, това е огромна продукция. И стигайки до тези кътчета си, дадох сметка, че ми е много уютно и хубаво да творя тук. И в най-мъничките пространства се чувствам супер добре. Тази година решихме турнето да е в по-малко, но големи градове. И ще започна от Стара Загора, ще бъде след това Варна, Пловдив, Русе, Плевен. И към края на годината със сигурност ще имаме и концерт в София, който още не сме обявили, но работим вече по него. Аз съм сигурен, че ще чуем за теб съвсем скоро, защото идват наградите на БГ Радио. Тази песен, която слушаме в момента, твоята песен с Миро, номинирана за много награди. Ти самата си номинирана за много отличия. Кажи ми, ако можеш да избираш, кой от всички тях да спечелиш? Кое би си избрала и защо? Любовта във всичките й форми. Най-хубавото нещо е това. Успехите са приятен, временна ситуация, която ти дава самочувствие, окрилява те, обаче ако нямаш тая истинска любов, за която всеки един от нас всъщност живее и която осмисля цялото ни присъствие тук, успехите нямат тая стойност. И аз съм благословена да имам тая огромна любов и от близките ми хора, и от публиката, и това ме прави абсолютно завършен. Като така човек, който е твой почитател и обича твоята музика. Казвам си обаче, кога тази любов ще има шанс да изпитат и хората извън нашата страна? Кога нашите артисти, ти конкретно, ще излезете на тази голяма сцена, за да можем ние да ви се радваме и оттам? Ох, пожелавам го, защото има талантливи хора в България, които заслужават. Ние имаме такива успехи. Те, за съжаление, са единични, но на фона на това, че сме на такова мъничко пространство, толкова малко хора, а сме постигали такива световно значими неща, е много голям мотиватор да не спираме да действаме в тази посока. Сега, например, на 25-ти, заедно с някои от най-изявените български артисти и с солисти на Виенска филхармония, имаме в една от най-престижните зали в Европа, Музикферайн, концерт, организиран от нашата изключителна пианистка Донка Ангъчева, посветен на Деня на българската култура и писменост. И там ние ще направим един микс от най-изявените артисти съвременни на класическата и на поп-сцената. И мисля, че това ще е вълшебно, така че кани всички, които са във Виена на 25-ти, да дойдат на концерт. Ще бъде вълшебно. Така звучи на финал на нашия разговор, понеже майка ти Ваня Монева, прекрасната Ваня Монева, тя ни беше на гости преди няколко седмици. Разказа ни колко много се гордее с теб, с кого и с какво се гордее обаче Мария Илиева. Аз много се гордея с моята майка. С покойния ми баща също. Той беше един от най-добрите ни класически кларинетисти. Мама е нещо много специално. Аз съм взела от нея този заряд и виталност и безкрайна любов към музиката.
аз бих нарекла майка ми гений в това, което прави. Самата аз съм далеч от това, аз съм един сбъднал се мечтател. Но тя е изключителна и е като една гигантска музикална вселена. Тя е явление за изобщо за света, не само за България. И съм много щастлива, че света признава това на висок глас. Аз пък нямам търпение света, още по-широкия свят да признаю Мария Илиева, за да можем да дойдем с теб тук в това студио и да си поговорим и за тези големи отличия, които не само, че искаме да ти се случи, но смятам наистина, че заслужаваш. Много ти благодаря. Много ти обещавам ти след първото ми грами да дойда първо при теб. Аз го, това си го записвам, а това обещание е дадено, така че да знаеш, аз ще си го помня и като дойде време ще те чакам тук. Мария Илиева, благодаря ти, че беше наш гост.